Ехо, ехо. Кой е буден? Кой е буден и изрител завивките? Кой е буден? Кой, тати? Аз усмихни. Усмивка. Усмивка в камерата. Хайде усмивка в камера. Така. Ки. Хайде сега усмивка. Така. Усмивка. Плюнка. Кой е поръчал плюнка? Кой е поръчал плюнка? Кой, тати? Гуги. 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 Кой на тати гугито? Кой гугито на тати? Кой на тати гугито? Кой? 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 Да, кажи нещо. Кажи нещо. Ало, кажи нещо. Кажи нещо. Така, кажи още нещо. Мама каза. Я пак, мама. Мама. К.